6 май, началото на нашето пътешествие, този път за Намибия и малко Калахари, малко от Юар. И както обикновено започваме от нашето летище, летище Варна. Ето тук има един, ето я миличката има. Ето я миличката, този път сме с дълга коса. Тати има да се мъчи по пътя с тази коса. Я да видим тук един много интересно боядисан самолет. Така, ето е ямката. Летището празно, приятно.